Човешката природа има естествена склонност към самосаботаж, особено когато започнем да постигаме първите успехи и да набираме скорост в развитието си. Ще ти дам пример. Наблюдавай какво се случва с мрежовиците, които започват да виждат първите си значими резултати. Това би трябвало да е началото на положителен домино ефект, нали така? Но често не се получава така. Много хора, след като постигнат първите резултати, започват да си усложняват живота с незначителни детайли или губят време в поредната блестяща примамка. В крайна сметка, превръщат бизнеса си в спирала от стрес и объркване. Защо се случва това? Една от основните причини е неправилно управление на времето. Непрекъснато виждам как лошото управление на времето бавно, но сигурно разрушава обещаващи кариери и силни екипи. Технологиите трябваше да ни помогнат да опростим работата и да повишим продуктивността. И въпреки това, вместо да ни осигуряват повече време, те сякаш създават още по-голям проблем. Не казвам, че технологиите са нещо лошо. Напротив, интернет напълно промени начина, по който изградих мрежата си. Използвах го като лост за създаване на международни екипи. Но всеки инструмент може да бъде ресурс или капан. Ресурс, защото днес можем да делегираме и да автоматизираме много повтарящи се задачи, както и да комуникираме лесно с хора от цял свят. Капан, защото без осъзнато управление на времето ще разпиляваме енергията си в ненужни разсейвания, вместо да се фокусираме върху стратегически дейности. И кажи ми честно, колко часа на ден ти прекараш в TikTok или Facebook или YouTube без конкретна цел? Гледаш танци и четеш вицове, вместо да инвестираш това време в действия, които могат да развият бизнеса ти и да подобрят уменията ти. Ето защо в курса MLM Формула съм включил лекции, които ще ти помогнат да бъдеш дисциплиниран и фокусиран. Само така бизнесът ти ще расте устойчиво. Ще разбереш и как правилно да интегрираш новите технологични инструменти в твоята стратегия. Няма да бъдеш роб на технологиите, а господар на техния потенциал. Ще ги превърнеш в най-мощното си оръжие, за да работиш по-бързо, по-плавно и по-ефективно. А резултатът? Ще имаш много повече свободно време. А времето е най-ценният ресурс, който притежаваме.